Обичайте България и българската музика така, както я обичам аз, с цялото си сърце и душа. Панчо Владигеров е роден на 13 март 1899 в Цюрих, Швейцария. След двумесечен престой в Цюрих, семейство Владигерови се съвръщат с двете си деца-близнаци в Шумен. Бащата работи като адвокат, а майката е лекар-гинеколог и свири добре на пиано. Тя рано разбира, че децата са музикални и още на 6 годишна възраст Панчо започва да свири на пиано, а брат му Любен на цигулка. Добри Христов му вдъхва любов към народната песен и всичко българско. От 1912 година, след внезапната смърт на баща му, майката по съвет на френския цигулар Анри Марто, Владигеров заминава за Германия да продължи да учи в Държавното висше училище в Берлин. Първоначално частно, а след това му е отпусната стипендия като редовен студент. След завършването му с блестящ успех, той продължава в майсторския клас на Берлинската академия на изкуствата. От 1920 до 1932 година Владигеров работи като композитор и диригент в театъра на именития драматичен режисьор Макс Райнхарт. Първите си международни успехи той бележи още като студент в Берлин. Написва първият концерт за пиано и оркестър и получава Менделсонова награда, а световно известният диригент Херберт фон Караян се дипломира с него. Владигеров композира и първият концерт за цигулка. Изпълнява го немският цигулар и педагог Густав Хавеман. Още един път Владигеров печели Менделсоновата награда. Този път за оркестрацията на клавирния цикъл 10 импресии. Българската рапсодия Вардър, най-изпълняваното произведение у нас и в чужбина. Истински шедьовър. Следва операта Цар Калоян, 1936 година. Първата българска опера, поставена в чужбина. Легенда за езерото, импровизация и токата, още 4 концерта за пиано и оркестър, втори концерт за цигулка и оркестър, посветен на цигуларката Дина Шнайдерман, българска сюита, еврейска поема, множество инструментални пиеси, песни, соната за цигулка и пиано и много други произведения. Повече от 46 години Панчо Владигеров е преподавател по композиция, пиано и камерна музика. Носител е на множество награди. Националната музикална академия носи неговото име. Самородният му талант е отразен във всяко негова творба. Владигеров създава произведения, впечатляващи със своята уникалност.